здравния министър, който дава изявление пред медиите за състоянието на пострадалите. Благойте Целков е там. Здравей, Вики. В този час започва брифинга на здравния министър на Република България и Република Сърбия. Първо към българския здравен министър. Колко са настранените болниците в момента и какво е тяхното състояние? В момента са 14, от които двама възрастни и 12 деца. Състоянието на децата е стабилно, с изключение на две от децата. Едното дете, което беше в по-тежко състояние вчера и за което имахме голями притеснения, е стабилизирано хемодинамично, контактно, адекватно, в пълно съзнание. Ще се наложат вече оперативни интервенции, затова то се подготвя към 9 часа с екип, организиран от тук. Ще пътува за София за детската хирургия. Другото детенце, което беше с травматичен шок и с травма на горен крайник, от сутринта е в малко по, да кажа, различно състояние, малко по-тежко състояние с фебрилитет. Затова след уговорка с неврохирурзите от София се превежда също в 9 часа към детска неврохирургия на Пирогов. Останалите деца са добре, възрастните също са в добро състояние. Единият възрастен пациент, на който е ампутиран крайника, е в стабилно състояние, другия също. С министра на здравеопазването на Сърбия в момента минахме и видяхме всички болни, лежащи и в, и в интензивните отделения, и в и другите деца. И за другите ще организираме пак с транспорт с линейки до границата, които им позволяват, те са в добро състояние, и оттам да бъдат поети с линейки от Сърбия за превозване в... Колко деца ще изпратите в Сърбия? В хотелите бях ли, потърсиха ли помощ през нощта? Медицинска? Значи аз в хотела бях към 2 часа. Говорих с ръководителя, тъй като децата вече бяха заспали. Всичко там е спокойно, няма никакъв проблем. Сега пак отивам в хотела. Организирали сме в 8 часа, даже може би вече е там психолог за децата, които са в хотела, да разговарят с психолог заради травмата, която е все пак психичната травма от вчера, от катастрофата. Децата, които са в болницата настанени, пък се, там им се обръща внимание от клиничния психолог на болницата. Искам да благодаря много на всички обикновени граждани, които са били на магистралата и които изключително много са помогнали, освен екипите на бърза помощ, за изваждането на хората от автобуса, за транспорта на тези, които са били само психически травмирани и с много леки наранявания. Иначе ще кажа, че 8 линейки са се придвижили от двата центъра, от Стара Загора и Сливен, с които навременно са реагирали и навременно са превозили пациентите. Мога да кажа също, че и помощта в Старозагорската болница е била до момента много адекватна. Нуждаят ли са допълнително кръв, кръвопреливане? Има ли на едното детенце още вчера са прелети 2 сака с кръв и 2 сака с плазма. Вчера беше с по-нисък хемоглобин, днеска хемоглобина е в почти нормални стойности. Детето е значително по-стабилно от вчера. Това е контактно? Което абсолютно контактно е. До сега разговарях с него. Това, което имах... Говоря за детето, за което вчера имахме притеснение. То е значително по-добро състояние, но въпреки това ще бъде транспортирано към детската хирургия на Пирогов. Има ли непосредствена опасност за живота на някои от пострадалите от катастрофата? За момента поне, колкото мога аз да направя оценката, не. Но обстановката е динамична. При такава травма не са минали 24 часа от катастрофата. Мен лично ме притеснява в момента малко повече детето, което е сомнолентно, което ще бъде транспортирано към неврохирургия. То на каква възраст е? 11 годишна възраст. Днес също пътуват с линейки? Да, днес към 9 часа се организира транспорта, вече да тръгнат. След малко тръгват. Колко деца заминават за Сърбия? Ами това сега ще го уточним вече с колегите, кои деца ще тръгнат за Сърбия. Трябва да го уточним и с органите на реда, тъй като се взимат и показания от някои от децата. Нека да ви кажа по-късно за това колко ще тръгнат. Родителите вече са тук. Дали няма да се тръгнат с тях? Ние се видяхме с родителите. Родителите са спокойни, виждат, доволни си от грижата, която е положена за тях.
Нямаме притеснения за това. Много се радвам, че е тук и министър на здравеопазването на Сърбия, с който правиме тази организация по придвижването на децата. Добре, благодаря ви, може би. Да чуем и него. Здравейте. Благодарам свима. Ja prvo želim da se zahvalim ministru zdravlja Bugarske koji je od noćas ovde, da se zahvalim svim zdravstvenim radnicima i onima koji su učestvovali u zbrinjavanju naše dece i povređenih svih iz autobusa koji je imao tu nesreću. Ono što želim da poručim građanima Srbije, roditeljima i rodbini ove dece, da su svi živi, znači da nemamo preminulih, što je trenutno najvažnije. Obišli smo svu decu i sve odrasle koji se nalaze ovde u bolnici, razgovarali sa njima. Ono što je bitno, to je da su u toku noći urađene i operacije. Operisano je jedno dete koje se jutro se osjeća sasvim, sasvim dobro. Здравният министър на Сърбия, понеже не всички ще разберат всичко, което казва, по-късно ще направим преразкази на това изявление. Той благодаря нашите власти медици за реакцията. Към експерти